Няма батерия камерата. А бебето? Покажи ми къде е бебето, къде е майка му. Пинони! Ето го. А къде му е лигавник? Ато! А къде му е столчето? Ато! А майка му? Майка му? Ту! Да. А къде му е супата? Ато! Браво, мамо. А къде му е лъжичката? Да, ви. Мамо, да ви. Мамо, да не ви. Мамо, да ви. Това кама. Да, буркан. Това ви. Да, мамо. Утре, ако искаш, ще дадеш буркана. Искаш ли? Не, това бебе кама. Да, мамо. Не, това бебе кама. Да, мамо. Не, това бебе кама. Бебешки буркан. Към бебе. А къде му е лигавник? А твоето бебе как се казва? Твоето бебе. Това бебе. Да, има биба това бебе. А твоето бебе как се казва? Мой. Как се казва твоето бебе? Кажи. Мой. Ама как се казва? Бебето. Забрави му име. Маги, точно така. Маги, кажи. Бебе Маги. А ти как се казваш? Мой. Ти как се казваш? Ти. Да, как се казваш? Бебе. Това ви. Да. Яна, как се казваш? Не, това много. А на колко си години? Бе. А как се казваш? Нана. А колко голяма ще станеш? Я кака. А ти къде пишкаш? Не. На гърне. А къде акаш? Ето. Където? Тук. Мамо, бебе, О, виждаш ли, забравихме на тати да му кажем да донесе твоя телефон. Виждаш ли? Да. Забравихме, мамо. Утре ще му кажем, нали? Спинка ли ти се вече? Не, тото не. Айде, кажи лека нощ. Не. Добре, няма. Дай. Искаш ли да си лягаш?